Мобилна сгъваема сцена на топ цена за България. Може да е твоя. Цената е модулна, като едно парче, което виждате е малко над 4 квадрата. Може да бъде колкото квадратура искате, тъй като има възможност за съединяване на отделните парчета в конфигурация, която вие желаете. Самата сцена е на колелца, съответно изключително лесна за прибиране и разгъване. Има възможност за регулиране на самата височина с около 20 см нагоре или надолу. Товароносимостта на 1 квадратен метър е над 700 кг. Възможните цветове, които имаме на склад, са черен и сив. За училища, общини или корпоративни събития това е страхотна инвестиция, която си заслужава. Може да видите линка в нашия сайт за конфигурация, която е 26 квадрата, но ако имате нужда само от 4, 8 или 12 квадрата, може да ни звънете, да изпратите запитване и да ви направим страхотна цена. Вижте линка в коментарите.